Здравейте от кухнята на Gmail Organic. Аз съм Деси и продължаваме с рецептите с Био Хокайдо. Днес ще правим тиквен кейк, есенна закуска с дъх на кафе. Това, от което ще имаме нужда, е био тиква Хокайдо, малко кафе по ваш избор, био кисело мляко, био брашно също по избор, малко био масло и естествено био захар, без нея също не може, и едно био яйце. Общо ето това е като нормален кекс, само че с лек твист. Така, това с което ще започнем е трябва да нарежете една тиква Хокайдо и да я настържете. Аз вече съм го направила. Следващата стъпка, смесваме яйцето заедно с киселото мляко и разтопеното масло. Аз първо смесвам течните продукти и след това добавям сухите. Според мен така се получава по-добре. Можете да го направите, може и да правите според вашите разбирания. Следващото, което ще добавя, са захарта и брашното. Захар. И около една чайна чаша брашно с набухвател. Разбъркваме всичко до получаване на еднородна смес за кекс. Ако имате миксер, можете да го използвате. В случая аз бъркам почти всичко с дървена бъркалка. Така влиза повече въздух в сместа. Така че можете да го направите така. Следващото, което правим, е да добавим около една чайна чаша от тиквата. Различното при този кекс е, че той става много по-сочен и влажен от обикновените кексове заради биотиквата. Тя пуска своя аромат и го прави въобще да не е сух, така че в моя случай сместа стана малко гъста, тъй като мисля, че сложих малко повече брашно. Но можете да видите, всяка рецепта има описание с мерките отдолу. Можете да видите стъпка по стъпка как да се я приготвите в къщи. Това, което правим е застиляме една форма с хартия за печене и по-голямата част от сместа изсипваме в нея. Оставяме около една трета, в която добавяме кафето. Ето така. Разбъркваме отново добре и разпределяме тази смес върху първия вид. Тя придобива доста по-кафяв цвят. Ето така. И разпределяме нея отгоре. Разпределяте я хубаво във формата си и слагате да я печете около 40 минути на 180 градуса или докато клечката ви излиза суха от средата. Това, което трябва да се получи, ето такъв красив кекс. Можете да го направите в каквато искате форма. Продължавате да ни следите на YouTube канала ни Gmail Organic и ще се видим следващата седмица.